Драги старозагорци, докато ви показвам кадри с подсъдимия Димо Кирев Димов, ето този дребен човечец, ще ви разкажа как тече делото, което водя срещу него. Завел съм аз едно дело за обида, заплаха и клевета срещу лицето Димо Кирев Димов. Голям бизнесмен, че голям говади, ма такъв дребничък. По това дело вече минаха две заседания в Сливенския районен съд, но делото още не е започнало. Сега ще ме попитате как се случва така. Ами лицето Кирев просто не се явява на заседанията. Кие се като мишок. Ти щупи от това камерата. Ти щупи от това камерата. Ти щупи от това камерата. Ето е заплахата, вече има заплаха. Ето този господин тук, където вика нагло, ще ти щупя камерата. И посяга. Когато стане въпрос за съд, се държи като срамежлива мома и се крие от съдията точно като една срамежлива мома. Надявам се на 20 януари 2016 година да дойде. Рано или късно това дело просто то ще започне вече в същинската си част. Ако не дойде всъщност на 20 януари, ще бъде глобен, това поне прие съда. Но, като срамежлива мома, се държа и адвоката на Кирев, уж известният адвокат Иван Михайлов от Стара Загора. Голяма работа уж е това Михайлов. Уж много тежък го дава. Голям го вади. Но като се сблъска с Михаил Михайлов, т.е. с мен, започна да се държи като непоръбена вагина. Сега за тези, които не знаят, искам да съобщя и прякора на адвокат Иван Михайлов. А именно, в определени среди той е известен като адвокат Пичикосан. Не се смейте. Не е смешно, това наистина е прякора на адвокат Иван Михайлов. Адвокат Пичикосан. Откъде идва точно аз не знам, но като му гледах така поведението в Сливенския районен съд, започнах да се досещам. Ето, вижте и чуйте всичко какво се случи. Адвокат Иван Михайлов първо се криеше, за да не мога да го заснема, като почнах да го снимам, влезе в, така, в съдебна зала без да бъде извикан, и оттам насетне после го предебнах пред съда. Вижте всичко без монтаж, с звук и картина. Повикате, само Кирев чакаме. Той пак го няма, вашия човек. И чакате, то само с... само с предизвестия се влиза, чакате. Тръгнете да влизате без никой да ви е извикал. Ако обичате, изключете камерата. Адвокат Михайлов, що не дойде вашия човечец? Он е древният. Няма да ви отговарям на въпроси, но нарушавате на конституционно право, ще ви създам проблеми, продължавате на сна. Тоест? Се обърна към съдебната. Добре, обадете се към когото искате. Към хисарския поп може да се обърнете. Вие демонстрирате някакво така отношение с съдебните власти в момента. Ето, даже ви затвориха тук. Не щат да ви пускат. В съда не щат да ви пускат. Гледайте какво се получава. Що не дойде сега Димо Кирев сега? Не се такова, не се крите. Никой нищо не ви нарушава. Публично място е. Публично място е. Не дейте изпраща полицията сега да върши вашата работа. Имам право. Не, имам право да снимам. Това, че господина не му харесва, има си съдебна система да се обърне към мене, нали така, през съда. Ето го, тук крия се зад вашия гръб, широк. Нали? С вас не споря, но... И аз сега пак да чуем с какво ме заплашва този пичикосъм адвокат Иван Михайлов. И отговарям на въпроси, нарушавате на конституционно право, ще ви създам проблеми, продължавате на сна. Тоест? Се обърна към съдебната власт. Нарушавате на конституционно право, ще ви създам проблеми, продължавате на сна. Тоест? Се обърна към съдебната власт. Нарушавате на конституционно право, ще ви създам проблеми, продължавате на сна. Тоест? Се обърна към съда. И сега какво да му кажа аз на тоя пичикосъм адвокат Иван Михайлов? Ами чакам да ми създаде проблеми, както той ми обеща. Защото не само продължих да го снимам, но го и публикувам. Ако искате всъщност, можете да му се обадите...
на този Иван Михайлов и да го питате той адвокат ли е или е пичи косъм. Ето, публикувам и телефона му. Лично аз не виждам какви проблеми може да ми създаде един пичи косъм, един адвокат Иван Михайлов, освен да я хвана почивашки. Не бе, не се смейте. От пичи косъм, освен да хвана пича въшка,